Следващия ни гост. Той е дизайнер, прави много красиви и уникални предмети, като лампи, настолни лампи, пана, такива, които могат да украсят вашия дом, вашия офис. Той се казва Борис Костов. Как му е хрумнала тази идея, кога е открил този талант в себе си? Сега предлагам самия той да ни разкаже. Здравей, Борисе, как си? Здравейте, добре. Кажи сега, откъде си тръгнал и как дойде в тебе идеята да стигнеш до тези красиви неща, които се виждат в момента и които украсяват с студиото на Канал 0 на събота сутрин? Ами, ако трябва да се върнем назад в предния репортаж и материал, така, живота ми от детството така е свързан с изкуството в почти всичките му форми, нали, като започнал с музика. Ти си бил в музикално училище? В музикално училище на пиано свирих, да. Там дори се пресъздаваха по подобен начин, само че нали, по-детски, разбира се, рисунки, това, което чуваш като произведение и как си го представяш, нали, което беше много хубаво. Оттам нататък, още от малък така опитвах да правя някакви форми. И... Кога разбра, че си сръчен с ръцете този? Вероятно е бил на някаква възраст, така училищна възраст. От там нататък вече учих в строителен техникум. Още взето малко по малко така се разви. Тоест, като пъзел се... Да, нещо такова се получи. Така поне си го обяснявам аз, нали, за себе си. Все пак точни науки се учи в строителния техникум. Така усет към форма. Да. Може би така от 2 години и половина се занимавам нали, целенасочено с подобен вид дейност. Това, което така бих искал да кажа за материалите, които използвам, нали, са природни, така, част от природни материи. Какво разбираш под природни? Ами, пясък е едно от нещата, които използвам. Морски, да. Морски пясък? За покажи почти ни. всички. Къде има пясък в тези? Това е от пясък, това е един визитник. Идеята да започна да правя визитници и писалки и поставки за писалки, извинявам се, е така може би съпроводено от това, че имам така желанието и възможността да се занимавам и с графичен дизайн. Колекционирам и визитки и може би оттам тръгна, нали... Защо и ти да не направиш нещо такова, което което да, нещо, което да краси, така да кажем, забързани и скучен офис, нали... Белите стени, луминесцентните лампи. В един момент, нали, когато дойде някой клиент или въобще, тъй като визитката е нещо, което представя личността, или фирмата, за която работи, така че хубаво е, нали, да има нещо по-представително, нещо по-арт. Да, много красиво. Ето, другото също ли е с истински камъчета? Това са камъчета, които са обработени след това с... Да, камъчета са събирани от морето, обработени са след това в... Как си ги слепил? С лепило. Държат? Да. Много е красиво, наистина. Това, например, тъй като одеве имаше един репортаж за визуализирането на звука. Да. Направим впечатление, че беше намесен пясъка отново, както и метални частици. Точно така, да. В тази връзка бих искал да кажа, че основата на това е изработено от стружки, както и тази лампа, всъщност тази сфера, нали, и тези елементи, нали, на лампата. Колко време ти отне да изработиш ето тази лампа, която току-що ми показа? Ами, в зависимост от това за колко време съхнат материалите, които ползвам, предполагам, че някъде около 3-4 дни. Ако вече имаш Ако имам готова идея. Това, което искам да споделя е, че първоначално започвам да правя дали ще е някаква пластика, пано или каквото и да било, с някаква идея. Рисуваш ли пано? Но понякога рисувам, понякога директно и тази идея в последствие преекспонира в друго нещо. Често се случва така, да, което мен ме радва, защото това ме кара да си мисля, че
имам така, може би неизчерпаемо въображение, не знам. Едното води към другото, нали? Това беше и идеята на този материал, който пуснахме, че всъщност от неочаквани неща за нас, които сме свикнали от хилядолетия, какви хилядолетия, много векове, да ги ползваме само с едно предназначение. Виждаш ли, те се оказва, че могат да правят и други, имат и други функции. И точно така. Продължи нататък с другата лампа. Това е другата лампа. Значи Много интересното при нея е, тъй като освен, че използвам природни материали и продукти, старая се, например, ето тези камъни да са в естественият им форма и вид. Другото, което използвам е евентуално някакви непотребни неща от бита, т.е. опитвам се да правя някакво рециклиращо изкуство. Което да стане красиво. Добре, тогава, Борисе, например, кажи ми... тази, извинявам се само, например, основата на тази лампа е от основа на... Не, тя е покрита с пясък, но по принцип е от основата на крик за москвич. Добре. След като ти използваш природни материали, рециклиращи такива неща, които можеш да претвориш като произведение на изкуството, можеш ли да ми дадеш едно определение за креативност в такъв случай? Тъй като с това, това е нашата думичка, ключ в днешното предаване. Креативност, наскоро ми попадна една тема. Ставаше въпрос за една много скъпа вана на един дизайнер, италянец, може би се подразбира, тъй като по принцип това е родината специално за интериорния и не само интериорния дизайн. Нали, така, италянците са доста добри дизайнери. Да. Балди се казва този дизайнер. Той е намерил, сега ще излъжа, не си спомням точно в коя част на света, някакъв кристал, ваната е от кристал, побира 3 души. 6 месеца се е дълбали ръчно. От едно единствено парче се От едно единствено парче и струва $800,000. Тя е предизвикала интерес на един руски, на изложение на руски магнат някакъв, който е закупил за 800. Всъщност това е второто, нали? Той първата такава е закупил за $860,000. Така че от всяко едно нещо, което може би ни заобикаля, може да се претвори нещо, което да бъде изключително красиво и нали, уникално. Аз имах една тема в едно от предишните им предавания за лукса. За неща, които струват безумно скъпо, наистина ли си заслужават те да бъдат купени и така, но няма да се отплесваме към лукса, защото това е друга тема. Ние продължаваме с креативността. Искам да спомена какво каза наш оператор Ники Петров. Как ще изглежда чалгата една друсаща се снежинка. Ето така ще изглежда претворена чалгата през един сеймоскоп, да речем. След това така малко един смешен преамбюл, да продължим с мидата, която е толкова красива. Тази мида е от Тайланд. Разбира се, ние нямаме такива миди тук. Да. За съжаление, може би. Това също е една топка, която е използвана от играчки на моето дете, която е покрита с стружки. Тя беше счупена и съответно това беше част от нея. Да. И тати намери ново приложение. Така че да, вместо да изхвърляме на букука и да стимулираме производството, нали, малко така ще прозвучи като един вид еколог, което между другото е професията ми, нали? Ти си еколог по професия. Да. Ето, ти си една поливалентна личност. И бих искал да кажа, че така всеки би могъл да претворява, да осъществява някакви свои идеи, които да бъдат, нали, така насочени с идеята да не се прекалява с стимулирането на закупуване на нови неща. Самия факт, че е възможно нещо подобно, би трябвало, нали, красиво, да. Въпреки че това е, нали, нещо в глобален мащаб, това е нещо съвсем дребно, което но съществува. една стъпчица води към друга. Кажи ни за това пано, нека да го покажем. Това пано е... В него няма така по-интересни материали. Но си има идея. Идеята е... Така, не мога да обясня точно каква е.
ако трябва да опиша с една конкретна дума. Да. Забравих, извинявай, че те прекъсвам, забравих да спомена, че ако имате въпроси към нашия гост, винаги може да използвате телефона на студио, който е 919190. Ако ви харесват творбите на Борис Костов или искате да му зададете въпрос за това как той създава своите творби, не се колебайте, звъннете ни, той ще се радва да ви отговори. Да продължим с... Това, например, е кружка, непотребна, електрическа, която е изгоряла вече и е претърпяла някаква метаморфоза, за да се застане тук. А какво е това? Това е да го наречем интериорен акцент, който нали, би бил подходящ за конкретен интериор. Някакъв, където, разбира се, може да си отива. Ние имаме и снимки на твои модели. Ако, колеги, сме готови, можем да пуснем една по една снимките и ти да ни казваш, да ни разказваш по нещо за модела. Ако може да пуснем първата снимка сега. Какво е това? Това е визитник. Използваните материали за него е абсолютно естествен камък, без да е обработван по никакъв начин, и зебло, което е така завъртяно леко, един вид като джобче. Много интересно. Да минем към следващата. Дръжката на това нещо, това също представлява визитник. Дръжката е използвана от дръжка на непотребен оливерник. Да. Другата метална част, която беше, е използвана пак от играчка на моето дете. Добре, вече намерихме 2-3 приложения, да минем към другия визитник. Това е така визитник, който има малко по-големи размери, по-масивен е. Предполагам, че е подходящ някъде с размери около 20 см на 15. Предполагам, че би бил подходящ на някой бизнесмен, който нали, има по-голямо еродиран и така нататък. Просто по-обемно е. Отново поставка за химикал. Визитник. Това е визитник и поставка за химикал. Искам само да спомена, че... Тело има използвано в него. Да, във ъгъла може да видите. Това е твоето творчески подпис и арт декор гифтс е... Това не е търговска марка, затова ние показваме всъщност, иначе нямаме право да това е просто като нарицателно на произведенията, които ти правиш. Да, правя. Да, нека да минем Тъй като в думите, нали, арт декор гифтс има и художественост, и декорация, и като подарък, тъй като, нали, са подходящи за почти всякакъв повод. А това какво е? Това е осветително тяло. По-високата си част може да се постави при добро желание някакъв, знаете, сега са, така, да го кажем, модерни разни бамбукови пръчки или въобще някакви корени, докато в по-ниската част така малко не се вижда на снимката, но освен отпред, което е откъдето прозира светлината, тя е вътре в този куфар отдолу. И тя осветява. Има дупка на ниската част, и когато е тъмно, се вижда като сноп нагоре да строи. Нека да дадем още едно-две, защото напреднахме във времето. Това е също лампа. Това е горната част е буркан. Буркан. Долната част е бетонова ядка. Също лампа е това, предполагам? Това е също лампа. Да, много интересно изглеждаща. Горната част на тази лампа, това е също лампа, горната част е непотребна шампаниера. Обработена, разбира се. При тази обработка става една красива лампа.